още не можем да четем и затова драматизацията ни ще бъде по-кратка, но след месец-два ще ви поканим на много дълга приказка с много артисти. Надявам се да ви е приятно. Ние тук сме в горското училище. Вранчета и лястовичка. Една лястовичка, една Брана живеели наблизо. Били съседи. Веднъж лястовичката видяла, че Браната бърза на някъде. Накъде си се отбърза на някъде? Ох, остани си, съседке, бързам за училище. Храна да отнеса на бранчето си. Очаквай, ела да си даш храната да дойдеш на моята лястовичка. Браната си се отила. Излезла лястовичката. Дала я. Маките кръса. Маките кръса. Не сте един към други. Играйте маша. Айде. Опалете го да Отивам аз на училището, нахраних моето бранче и взех да търся твоето лястовичка. Ти, нали ми каза да търся, което е най-хубаво, не му да дам храната. Гледах, сестра, гледах, изгледах всичките птичета, но от моето по-хубаво не видях и взех, че дадах нему и твоята храна.